Патриотизм, урок 4. Литература и изкуство. Чертите на светогледа и идеите на романтизма, които изложихме до тук, не се развиват едновременно и безконфликтно. Освен че се проявява по различен начин в различните страни, романтизмът има и различни поколения писатели, които често пъти нямат еднакви идеи за художественото творчество на своето време. Нека сега систематизираме представителите на романтизма и това да ни служи като карта на романтизма в световната литература. Най-видните романтици на Англия са Уилям Уърдсуърт, Самюел Колридж, Езерна школа, Джордж Гордън Байрон, Пърси Бишели, Джон Китс, Уолтър Скот и други. Езерната школа и по-късните романтици се различават по своето отношение към Великата френска революция, Наполеоновите войни и по начина, по който възприемат и оценяват тогавашното общество и политическата реалност. Във Франция значими романтици са Виктор Юго в ранния период от творчеството си, Франсуа Рене Дьо Шотобриан, Ан Дьо Стал, Александър Дюма Баща, Проспер Мериме, Жерар Дьо Нервал, Орор Дюпен, Жорж Санд и други. В Германия романтическите тенденции започват от движението «Бурни устреми» и се утвърждават в творбите на Новалис, Хайнрих фон Клайст, Фридрих Хьолдерлин, Клеменс Брентано, братя Грим, Хофман, Хайнрих Хайне. В Съединените американски щати главни представители на романтическото направление са Вашингтон Ирвинг, Едгар Алан По, Джеймс Фенимор Купър и други. Романтизмът навлиза и в славянските литератури. Адам Мицкевич и Юлиуш Словацки в Полша, Карел Хинек Маха в чешката литература, Бранко Радичевич и Петър Петрович Негош в сръбската. В Русия шедьоври на романтическата литература създават Александър Пушкин, Михаил Лермонтов, Евгений Баратински и други. Романтизмът не е само литературно явление. Неговият светоглед и стил на изразяване проникват и в изобразителните изкуства. В творчеството на художници като Каспар Давид Фридрих, Джозеф Търнър, Теодор Жерико, Южен Ди Лакроа и много други. Романтизмът в музиката най-ясно се проявява в шедьоврите на композитори като Джузепе Верди, Ектор Берлиоз, Франц Шубер, Фредрих Шопен, Роберт Шуман, Ференц Лист.